Днес за вас ще направим още една класика от категорията Street Food. Този път ще направим хот-дог. Но бъдейки Чили Хилс, той няма да е просто хот-дог, той ще бъде чили-дог. Добре дошли отново в лятната кухня на Чили Хилс. Аз съм Сандо Мац, а вие гледате лятното специално издание на Spice Files. Историята на хот-дога е много интересна. В края на 19 век немски мигрант от Франкфурт на име Wolfgang Stanger или нещо такова, вече бележи слава със своите свински кремвирши, които той нарича франкфуртери. Той в щатите носи франкфуртери и става известен. Жена му започва да ги продава в Мисури, Сен Луис, Мисури, като за да не парат ръцете на клиентите, тя започва да им дава ръкавици. В един момент разбира, че ръкавиците почва да изчезват, излиза и много скъпо и решава да сложи този кремвирш в това хлебче и да го нарече хот-дог. Ние днес за вас ще направим нашата рецепта. Понеже сме Чили Хилс, ще направим чили-дог. Като специален топинг на този хот-дог ще бъде нашето специално чили кон карне. За тази рецепта ще имаме нужда от хубава телешка или говежда кайма, лук, чесън, франкфуртери, хлебче, домати, лайм, мащерка, както и много подправки и сосове, които може да видите описани в описанието по-долу. Окей, да започваме. Първо си нарязваме една глава лук. За около 4-5 хот-дога ще ни трябват около 400 грама телешко месо за нашето чили кон карне. Имаме лука и го слагаме да се запържва лекичко. Малко мазнинка и си слагаме лука в тигра. Окей, разбъркваме хубаво и го оставаме да започне да се пържи лекичко. През това време си подготвяме каймата. Както казах вече, имаме около 400 грама хубава телешка кайма, прясно смряна. През това време ще си нарежем и подготвим и другите продукти. Окей. И за тази рецепта ще ползвам около 2 глави чесън. Чесънът ни е готов, чушката ни е готова и си проверяваме лука. И започваме с домата. Ще си нарежем домата на този е голям екземпляр от нашата градина. Розов домат. Ще го нарежем на четвъртинки, за да може да го настържим по-лесно. Така, и домата също ни е готов. Помня, като за пръв път бях в Ню Йорк, при моят приятел Коко, бяхме в Бронкс и видяхме този стенд, който правеше хот-дози. Миришеше уникално. Но това, което ми грабна вниманието е, че не бяха просто нормални хот-дози. Човекът слагаше и някаква кайма, някаква смес върху цялото това нещо и ядах, какво се случва тук. И тогава разбрах, че всъщност какво е чили-дог. Доста популярно вариация на хот-дог в щатите. И това много ме впечатли. Да не казвам колко беше вкусно. Но това, което ние ще сътворим с нашите продукти, обещавам да бъде пъти по-вкусно. Окей, лука ни е вече с леко златист цвят. Ще добавим и каймата към цялото това нещо. Сега може би е хубаво, за да разбъркаме хубаво каймата и да не е на бучки, да добавим и бульончето, което сме приготвили. В случая една чаша телешки бульон, който ще помогне на каймата да се разбие по-лесно, да стане една хубава хомогенна смес. Така оставяме цялата тази
смес под капак и чакаме докато месото не започне да се готви. Чудесно! Бульончето е почти извряло и сме готови да пристъпим към следващата стъпка. В случая добавяме вече нарязаната на купчета червена чушка и чесънчето. Вече почва да ухае супер приятно. Разбъркваме си ги и оставяме за 5 минути, докато ние през това време можем да си настържим примерно домата предварително, който ще добавим към това ястие. Ще използваме 3/4 от него, който ще е предостатъчно. Все пак ще добавим и малко винце в целия сос. Така, добавяме домата и разбъркваме отново добре. Оставяме го да къкри и се захващаме с 2 или може би 3 люти чушлета. За случая, за тази рецепта ще използваме нашите любими за готвене чушлета бърджай. Бърджая е със средна лютивост. Този е тайландски бърджай. Около 30 000 сковила по скалата на лютото, което означава, че не е толкова лют и е перфектен за готвене. Ние, разбира се, не му изчистваме семките, защото обичаме люто, но вие може да направите това, ако желаете. Добавяме си лютите чушлета, разбъркваме хубаво и може би сега е момента да добавим и другите подправки. Кайенски лют пипер. Класически лют пипер от люта чушка кайен. Финно смлян, супер ароматен, много добър кик дава на всяко едно ястие. Една лъжичка пушен червен пипер. Дори още малко ще дадем, защото обичаме този наситен вкус на опушеното. И тук идва нашата специална тайна. Малко вино. В случая ще ползваме малиновото вино на Тръстена, защото то е просто уникално. Сипваме около половин чайна чаша, малко черен пипер и кимьон и, разбира се, сол. В случая ще ползваме нашата балканска люта сол с чипотле и подправки. Супер! Оставаме го да къкри за около 15-20 минути на тих огън. Вече започва наистина да ухае феноменално. И все пак държа да го опитам преди да сложа каквото и да е още. Виното е направо магия тук. Мисля, че няма нужда от нищо друго. И може би сега е момента вече да метнем и зелените подправки. Най-вече мащерката. Ще сложим малко от дръжките на кориандъра, като ще запазим листата за гарнирането. Много пикантно е, вкусно е. Всъщност, чилито на нашия чили дог е нищо друго, освен едно чили кон карне, но в случая ние спестяваме боба на цялото това ястие. Все пак трябва да пазим диета. Добре, добавихме си и зелените подправки. Слагаме капака, намаляваме огъня и го оставяме да си покъкри още 10 на минути. Преди да сложим и франкфуртерите на скарата, мисля да направя един дипинг сос, който ще служи и за подложка на нашия хот-дог, а също така и за гарнитура за пържените картофки, които ще направим след малко. Хубаво е да имаме див лук, в случая ние нямаме див лук, но пък имаме много пресен в градината и е грехота да не използваме перата, нашия пресен лук. И добавяме 2 лъжици заквасена сметана и 3 лъжици майонеза. В случая, тук може би е момента да кажа, за мен Хелманс е най-добрата майонеза, не само защото са ни близки приятели, а и в момента, който открих тази майонеза, като живеех в Англия, представите ми изобщо за майонеза се промениха напълно. И тук минаваме към нашата не толкова тайна, но супер важна съставка. Village Spice лютия сос. Защо е толкова интересен? Защото
Самия Village Spice съдържа доста компоненти, някои от които са печен чесън, печен лук, много добро чипотле, опушено, мексиканска чушка чипотле, не е толкова люто и хубав лежал винен италиански рецепт. И цялото това нещо добавя една страхотна пикантност и дълбочина на нашия дипинг сос. Добавяме и малко от смляния по-рано кимион и черен пипер. И мисля, че нашия дипинг сос е готов, но ще му добавим и малко от нашата балканска пикантна сол. Дипинг сосчето ни е готово. Това е нещо съвсем друго. Дойде момента да си сложим нашите франкфуртерчета на барбекюто. В случая ползваме хубаво качество кремъче. Ще сложим и хлебчето. Хубаво е да се ползва меко хлебче, което се прави по принцип на пара и по този начин става едно меко, много готино хлебче, което абсорбира всички вкусове и държи нещата заедно да не се разпаднат, но за съжаление ние на село нямаме такова хлебче и ще ползваме една готина селска френска багета. Намазваме нашето хлебче с нашия специален сос. Добавяме изпечения франкфуртер. От едната страна слагаме 2-3 лъжици от нашето чили кон карне. От другата страна поръсваме с червен лук. Настъргваме чедър и правим щрихи с кетчуп и горчица. И разбира се, добавяме 3-4 слайса от нашето любимо халапеньо. Това, дами и господа, е нашата интерпретация за чили дог. Поднасяме го с домашно изпържени картофки, с нашия майонезен дип или с нашето любимо халапеньо. И разбира се, една хубава крафт бира от нашите приятели от Кохонес. Ако ви харесва това, което правим, следете ни в нашите социални мрежи, следете нашите приятели Хелманс в техните социални мрежи за повече свежи идеи. Ако имате коментари, ако имате идеи, какво искате да сготвим за вас, пишете долу в полето за коментар. До тогава споделяйте, шервайте и следете Spice Files. До скоро!